Да, имаме да кажем нещо, което няма никаква връзка с случващото се тук в парламента на пръв поглед. Но всъщност е на практика доста свързано с ставащото в нашата държава, която в момента виждаме, че се намира в състояние на пълен разпад. Политическата система агонизира, но освен нея е поставена под заплаха и една друга много важна част от системата за национална сигурност, каквато е Българската православна църква. Днес започва процедурата по избор на български патриархи. Българският синод трябва да избере трима от тези, които отговарят на условията български митрополити, които един от тях на 30 да бъде избран за патриарх. Има обаче една изключително сериозна заплаха, която витае със все по-голяма тежест в църковните среди и въобще в средите на вярващи хора в България, които, слава Богу, никак не са малко. Заплахата от повторение на църковния разкол, който се случи в началото на 90-те години. И тогава, и сега определени политически среди действат в тази посока, но ако тогава разколът беше, макар и инспириран от политици на 100% на политическа основа, сега, макар и инспириран до някаква степен отново от политически среди, този път той има много сериозна духовна и идеологическа основа. Защото разликата с предишния разкол беше, че той беше единствено и само вътрешен и беше продукт на голямото разцепление и разделение в обществото тогава ляво и дясно в посткомунистическа България. Докато сега става въпрос за външна намеса, директно от Съединените американски щати, която има за цел да сложи патриарх начело на държавата, на държавната, на Българската православна църква, която, както не трябва да забравяме, тя е всъщност държава в държавата. Тя е отделена от държавата и на практика представлява духовната българска държава. Идеята е да сложи патриарх, който да вкара нашата православна църква в състояние на разкол с най-голямата православна църква, руската. Почвата вече е подготвена за това с присъствието на трима наши митрополити и двама епископи, които бяха в служение с украински разколници. И ако един от тези, примерно, бъде избран за патриарх, това означава, че автоматично, защото такива са църковните канони, такива са църковните правила, общението с разколник, който е патриарх, бива прекратено с другите църкви. Разколът в православния свят е много сериозен. И той се инспирира от така наречения вселенски патриарх, макар че трябва да го наричаме за по-правилно турски патриарх, защото турският патриарх Вартоломей има паство единствено и само на територията на Турция, което между другото, парадоксално, по-голямата част от неговото паство в Турция е българско. И това, за съжаление, не се знае, но по-голямата част от християните в Турция в момента, които са буквално няколко хиляди души, са българи, основно цареградските българи. И малкото, които са останали в Лодрин и в Лозенград. Но присъствието на Вартоломей на събора, който се готви в края на месеца, поставя под заплаха всъщност въобще самата православна църква като независима институция единица. Защото в нашата православна църква има митрополити, които вече публично са изразявали своето становище за това, че Българската православна църква е допуснала голяма грешка, като е станала независима през 1870 година. Има хора, които защитават изцяло и единствено тезите на турския патриарх, така наречения вселенски патриарх, който пък от своя страна защитава икуменически теории за обединение на християнството, маскирани всъщност версии за подчинение на Българската православна църква и на православието въобще на католицизма и на папата. Нещо, с което ние като православни християни няма как да сме съгласни, още по-малко пък и като представители на една от най-старите православни църкви въобще. Защото Българската православна църква е шестата автокефална православна патриаршия след първите пет, които са основани още през първи век. Тези на Иерусалим, на Рим, на Константинопол, Антиохия и Александрия. Ето защо поставяме този въпрос, който днес ще бъде изцяло, както се казва, в сянката на случващото се в парламента. Явно, не знам, Господ ни дава някакви знаци. Защото замислете се какво се случва. В момента агонизира политическата система. Не може да се избере председател. Освен ако, разбира се, тук не се извърши поредно политическо предателство, ще видим, нещо стане интересно. Но може да се извърши. Единствено и само от двуличие или величие там, както се известни, защото видяхме вече, че всички останали заявяват, че няма да подкрепят кандидата на ГЕРБ ДПС. Мисля, че така е по-правилно да ги наричаме ГЕРБ ДПС, защото те вече са в такава твърда коалиция, че наистина е много трудно да ги разделим. В този ред на мисли, агонията на политическата система съвпада с
готвеният и много сериозен удар върху Българската православна църква. И не знам дали усещате всъщност какво се случва в момента. Едновременно, буквално по едно и също време, и то без някой да го е планирал, така се получава просто, и политическата държава, и духовната държава в България са поставени пред много сериозни изпитания. И точно поради тази причина ние още преди края на кампанията, ако не се лъжа, беше на 5 юни или на 6 юни, внесохме искане до българския президент Румен Радев да се свика консултативен съвет по национална сигурност, именно във връзка с заплахата към Българската православна църква. Когато изтече една седмица и не получихме отговор от Румен Радев, ние изпратихме напомнително писмо. Пак нямаме отговор. Радев дори не си прави труда да ни отговори. И сега искате същото, господин? Естествено, че искаме същото, защото, пак казвам, Българската православна църква е изключително важен елемент от системата за национална сигурност и това не бива да бъде подценявано. Колкото и да е атеистично обществото ни, колкото и да са празни църквите ни, в крайна сметка църквата е надживявала държавата и в интерес на истината тя съществува в момента от преди българската национална държава, защото тя е възстановена 8 години преди освобождението на България от турско робство. Така че това не бива да се подценява и ние за пореден път призоваваме Румен Радев, който вчера дойде и мълча, между другото, интересно защо не се изказа. Призоваваме Румен Радев. Всичко ли не бил казал? Нищо не е казал. Ето той дори отказва да отговори на нашето искане, което е абсолютно съгласно Конституцията да се свика консултативен съвет. Тоест, той ако не иска, защото това е също в неговите правомощия, трябва да ни отговори. Пълното за консултативен съвет за национална сигурност. Ние можем да поискаме такъв консултативен съвет. Между другото, ние сме искали до сега. Пак казвам, във връзка с заплахата за националната сигурност, която представлява опита да бъде овладяна Българската православна църква. Защото опасността от разкол е много сериозна. И аз ще ви кажа какво е вероятно да се случи. Ако начело на църквата бъде поставен разколник, една част от митрополитите най-вероятно ще влязат в конфликт с него. Той на свой ред може да ги изгони от църквата. Те обаче може да не го признаят. И ще получим повторение на църковния разкол. Ще имаме това, което се случи в началото на 90-те години, само че за разлика от тогава, когато се, както се казва, противопоставиха две политически крила, тук вече ще имаме сблъсък на българско крило и гъркоманско крило, което е подчинено изцяло на американското посолство и на Вартоломей, което вече създава много сериозна заплаха за оцеляването на Българската православна църква. Защото пак ще ви кажа, има среди в нашата църква, които искат Българската църква да не съществува като независима, да се върне обратно в Вселенската патриаршия. Така наречената Вселенска патриаршия. Разбирате ли за какво говорим? Да ви го кажа по друг начин, защото не знам до каква степен ме разбирате. Все едно някой утре други ден да каже, че иска да се върнем обратно в Османската империя. Да ни кажете обаче. И само да довърша. И точно поради тази причина е изключително важно все пак да чуем какво мисли българският президент по темата. Той дори не отговаря на две писма, които ние сме. И след това казва, че бил казал всичко. Не само, че нищо не е казал, напротив, мълчи. Господин Костадинов, намираме ли се вече в предизборна кампания? Не мисля, че се намира в предизборна кампания в момента. Петър Петров ще е пан вашия претендент. Изменение на изборния кодекс. Как бихте се отразили още едни избори предсрочно, вече седми? И какво очаквате? Какъв различен изход? Трябва ли да се появи нов политически проект, за да се промени ситуацията в парламента? Е, нали има нов политически проект в парламента? Виждате? Господин, има ли смисъл да го коментирам? Написахте във Фейсбук, че единственото решение са избори. Действително, това ли е единственото решение? Всеки изход от политическата криза е свързан с избори. Ето, сега това, което ме пита тук вашия колега, за това, което ние сме внесли като предложение за промени в изборния кодекс. Ето, сега имаме един много важен тест. За това дали действително в българския парламент има хора, които мислят за България или не. Ако мислят за България, те трябва да приемат нашето предложение да се възстанови старият изборен кодекс, който действаше до 2021 година и който даваше ограничения до 20 секции в страни извън Европейския съюз. Точка. И по този начин решаваме проблема, защото всеки път някой от вас ходят в Турция, интервюрат хора, които не знаят български, не могат да четат на български, не знаят за какво са там, обаче отиват да гласуват за номер бир. Примерно. Или еки. Или още други мога да ви кажа. Не знам дали ме разбрахте. Да, разбирате думите на Делян Певски, че ако не изберем Рая Назарян за председател на парламента, подаряваме България на Путин. Сериозно ли ме питате такъв въпрос? Искате да коментирам нещо подобно? Право ли е на първата
Благодарим ви, господин председател на парламента. Това, което ме питате, това, което ме питате в момента е една интересна версия, която се налага от вчера насам. Аз ще ви припомня, че в 45-то народно събрание втората политическа сила излъчи председател на парламента. И както се вижда, не е свършил света. Благодаря.